Здравейте хора! Ще ви покажа една доста старичка игра, която ми е всъщност една от любимите. Samurai Showdown 4, там отмъщението на Макуса. Такова. Ако някой от вас случайно е играл и знае как може да се запише в турнири и такива глупости, нека да ми пише лично съобщение или на коментар. Сега ще поиграя малко, за да видите какво представлява играта. Аз имам на някакъв емулатор WinCalax. Аз не знам другите с кой емулатор играят, но предполагам, че 100 и още един имаше. Може да правя вече геймплееве на по-старички игри, защото те ми харесват, а не новите. И така. Това е един от любимите герои, деца цъкам с него. Отново казвам, ако знаете как да се запише в турнири и такива глупости, пишете ми на лично съобщение, защото наистина много ми си играе. Така. Разкъсване. Така. Опа, без да искам пуснах втори играч. Чакай, сега ще купим на бързо. За в бъдеще, може би, ще снимам в YouTube, ами ако си подобра английски, ще го говоря като някакво... Не знам, отвратително говоря английски. Отвратително звучи в микрофона. Но все едно. И така, тук се трепеме. Армира вече, бе. Готов. Плюс фатал. Това ще кажете. Гати въпроса, не си демон, нали? Dead man walking. Сега ще видим колко далече може да стигнем. Другия път ще играя на Metal Slug, или по-точно, както аз и брат ми викаме, Мълъма Синга. Тя е наистина много готина игра, мултиплеер, само че аз стига вече 2 пъти ми се налага да правя фатал. И такова. Тя е мултиплеер. Такива глупости. Ще подсъкам игрите, които ме кефват този емулатор. И после ще подсъкам една House of the Dead. Пак стара игра, може би. Как спреш това, бе? Махай се, бе. Изящ това.
Между другото, ако гласа ми е шибан и ми е детски, аз не съм виновен. Че гласа ми не е като някакъв заспал тинейджер, ето сигурно е спал 20 000 години и го е страх да говори. Моя глас е чист и ясен, това ми е хубавото на мене. Сега говоря тихо, защото майка ми е вътре и ке глупости. Но принцип гласа ми е чист, мога да ме чуеш. А не и какво прави човека, оля, съм учен и говорим на миеко. Гей бе, тъпата. Хванах го. Мире бе. Между другото имам си Xbox. Умри бе. Ние дах един рунд да ми вземат тук до сега. Ще има и на Макуса да ще е така. Аз пък оправя. What the fuck? Така ли? Така ли? Мари бе. Може би след тази битка ще ми мръзне. И ще приключи геймплея. Да знаете, че рядко ще правя геймплея на Minecraft, защото ми е развалена преди такива глупости. Мразят тези нови версии. Но най-хубавата версия беше 1.2.3. Няма съмнение. Мари бе. Ей, перфект. Той си лайк хопва. Мишо беше прав. О, не! Моля те. Фани се, бе, ботио. Гледай. Аре, искам да довърша свата, бе, про. Гледай. Абе, така се прави. Довиждане от мене, чао!